резултат от срещата. Първо срещата премина в добрия тон на разбирателство. Нямаше никакво напрежение. От наша страна беше изказано нашето мнение относно критикирането на Платини. Обяснихме нашите аргументи. Аз мисля, че те са законни и правилни. И аз искрено се надявам до 5 часа Платини да бъде критикиран и утре го видите на терена. Имате ли уверение, че ще има заседание извънредно на СТК? Би трябвало да има. Платини трябва да бъде критикиран на всяка цена, така че няма правно основание. Аз мисля, че пак ви повтарям, до 5 часа той трябва да има картотека. Какво ви каза Борисов Попов? Той изслуша нашите аргументи, изслуша разсъжденията на нашите юристи, разгледахме отново документите. Аз мисля, че няма никаква пречка той да бъде критикиран. Какво е новото, което представихте като документ, за да можеш да бъде критикиран, след като до сега ви беше отказано стотици пъти? Нищо ново не сме представили. Има всичко заведено горе в делото, което сме представили за неговата картотека. Разгледахме ги отново подробно нещата. Видяхме кой къде е сгрешил и кой е направил нещо, което не трябваше да се случва. Така че аз мисля, че всичко вече е наред. И мисля, че Футболен съюз ще подходи този път правилно към картотеката на Платини. Къде е сгрешил ЦСКА и къде са сгрешили БФС? Никой не е сгрешил в нищо. Има неща, които горе ги решихме на масата при Борислав Попов. Така че това са наши взаимоотношения, които аз няма да ги коментирам тук. Ако Платини не бъде картотекиран днес, ние ще предприемем законови мерки в понеделник, който ще дам извънредна пресконференция и ще запозная какви мерки ще вземе ПФК ЦСКА спрямо Футболния съюз. Това са законови мерки, съд или? Не казвам нито съд, нито нищо. Казах допълнително, ще изчакам днес да завърши работното време и да видим Мишел Платини да бъде картотекиран. Ако не бъде, в понеделник ще свикаме пресконференция и ще ви кажа подробно всичко, какво ще предприеме ЦСКА. Значи матч ще си играе? Матч ще си играе и се надяваме, че Платини ще играе. Моля? Да не, това е една от мерките. Никой не си би позволил да спре матч. Защо не проведахте тази среща по-рано? Мислите ли, че не сме провеждали срещи? Аз мисля, че постоянно сме в контакт с Футболния съюз, така че отново повтарям, ние искаме един добронамерен тон, ние искаме да се помагаме с Футболния съюз, ние искаме да се съветваме с Футболния съюз. Знаете, че войната не води до нищо хубаво, така че ЦСКА, както каза и нови изпълнителен директор, започваме съвсем друга политика спрямо Футболния съюз и аз мисля, че още тази вечер ще видите правилните решения. Къде е документацията сега за Платини при ЦСКА ли? Документацията горе при господин Попов. Благодаря.